уважаеми дами и господа, скъпи ученици, възлюблени в Господа, братя и сестри. Във вчерашния ден, да, вчера, като архиерейски наместник на Казанлъшка духовна околия, отправих един апел към всички православни християни да се сетим и да уважим днескашния голям празник Независима България. А не да ходим и да си покланяме на скали, канари, камъни, капища. Имам предвид мястото край село Бузовград. Но не съм казал, че ние не можем да го посещаваме като туристическа атракция, но не и да го правим дом за молитва. Ето това имах предвид в моя апел. В днескашния ден искам да помоля тези, които са позабравили и не се сещат защо е толкова велик 22 септември, защо за всяко българско сърце е велика тая дата от календара, да гледат филма Време разделно и да разсъждават. Благодаря ви за вниманието, честит и благословен да бъде празника ни, за благоденствието на България и на народа ни, Бога я и благая лето.